Здравейте! Намираме се пред шоурума на Hyundai в София, пред шоурума на Industrial Commerce, официалния вносител на Hyundai в нашата страна, за да ви представим новият Hyundai Tucson. Четвъртото поколение на този толкова популярен в целия свят SUV е вече в България. Четвъртото поколение от един модел, от чието предходни три генерации са продадени 7 милиона броя. 1 400 000 от тези автомобили са реализирани в Европа. Няма никакво съмнение, че новият Tucson прави изключително силно впечатление със своя дизайн. Той е изграден не по стандартния начин, на базата на рисунки и скици, върху които да е изградена формата, а е направен по един много различен, високотехнологичен, цифров метод за изграждане на самата външна конструкция. Става дума за използване на параметрични елементи, т.е. съчетаване на различни геометрични форми в една много хармонична форма. Новия дизайн е част общо взето от цялостният нов подход в изграждане на формите на Hyundai, като действително абсолютно всички са впечатлени от автомобила, дори тогава, когато светлините са загасени и блясъците на предната решетка оставят едно много особено усещане за динамика и много по-сериозно вълнение тогава, когато ти видиш този автомобил, и това е била целта на дизайнерите при неговото създаване. Не по-малко важно е, може би, това, че Tucson е с 20 мм по-дълъг в сравнение с предходната трета генерация, 15 мм по-широк автомобил в сравнение с предишния и с 10 мм увеличено разстоянието между осите, което пък е позволило да бъде добавено още пространство вътре в салона, примерно 26 мм за краката на пътниците, които стоят на задните седалки. В същото време е увеличен и багажния обем с между 33 и 107 литра в зависимост от конфигурацията, в която е разпределено багажното пространство, като трябва да отбележим факта, че то по принцип е изключително сериозно. От 620 литра до над 1700 литра. Новият Tucson е наистина изключително високотехнологичен продукт, който се предлага единствено и само с задвижвания, свързани с електрическата енергия. Автомобила, който ние имаме за тест, е с 48 волтовата mild хибридна система, която е в съчетание с 1,6 литров бензинов двигател, 180 конски сили е мощността на колата, която ние имаме за тест, но усещането е за малко по-висока мощност. Приблизително същия вариант двигател 1.6, пак с малък хибридна система, се предлага и с 150 конски сили, бензинов двигател с тези характеристики, и на разположение и дизелова версия, която е с 136 конски сили, чието характеристики също зад вулана са с усещане за малко по-голяма мощност. Хибридната система на автомобила, хибридната версия на автомобила, съчетава работата на 1,6 литровият бензинов двигател с електродвигател 44,2 кВт и с батерия 1,46
киловатт-часа, като мощността на хибридната версия е 230 конски сили. През 2021 година на пазара трябва да се появи и плъгин хибрид, който ще бъде с мощност 265 конски сили. По-слабата версия на бензиновия двигател с 150 конски сили се предлага в комбинация само с предно задвижване, докато варианта, който ние имаме за тест с 180 конски сили, се предлага и с авангардната система за задвижване 4x4, като контрола върху нейната работа би могъл да бъде осъществен от страна на водача и с бутона, който се намира на таблото, като има специални режими за движение на кал, на сняг и при доста тежки условия на преминаване на автомобила. Хибридната версия на автомобила също ще се предлага с задвижване на 4-те колела, както разбира се и плъгин хибридната версия, която ще се появи до година. Оформянето на интериора прави наистина изключително приятно впечатление, защото автомобила разполага с два модерни клъстъра, от които се контролират всички функции в него и се следят, разбира се, като непосредствено зад волана се намира таблото с диагонал 10,25 инча. Графиката върху него би могла да се променя според желанието на човека, който се намира зад волана, като в зависимост от избрания режим на работа, също така на автомобила, графиката се променя. Много оригинално решение е предложението да бъдат изобразени най-важните стойности за скоростта, за оборотите на автомобил, за разхода на гориво в два малки куба, които дават една особена приглушена светлина при управление на автомобила, тогава, когато е тъмно, останалите пътници спят и така нататък. Пак в тази връзка, особено оригинално е оформено и амбиантното вътрешното осветление, което е в 64 нюанса с 10 нива на осветеност, с 10 нива на сила на светлината. Самото табло обаче действително прави впечатление с изчистената линия на оформяне на двата основни блока в изграждането му, като много приятно впечатление прави възможността таблото да няма характерната издутина над информационния панел зад волана, върху който се изобразява скоростта и оборотите в избрания от нас режим. Просто всичко е много гладко, много елегантно оформено като вътрешна форма и като място на въздуховодите, които са вградени в тези така изящно оформени линии за затваряне на двете отделни зони в кокпита. Управлението на функциите в автомобила става само чрез докосване. Централния панел, който е също с диагонал 10,25 инча, както клъстъра зад волана. Практически дизайнерите на Hyundai са отстранили абсолютно всички бутони, копчета, преключватели и са оставили единствено и само една модерна визия и един модерен начин за контрол над функциите в колата. Новият Tucson със сигурност е изключително добре обзаведен по отношение на технологиите за сигурност, като автомобила наистина разполага с набор от технологии, които досега не са познати в този клас автомобили. Говорим за въвеждането на страшно много системи, не само за запазване поведението на автомобила в пътната лента, но и за някои нови решения, като например предупреждаване за евентуален инцидент тогава, когато се прави ляв завой, а срещу нас идват автомобили, които се движат направо, или системи, които следят за състоянието на водача и предупреждават тогава, когато се намират отклонения в начина на управление на автомобила спрямо стандартния път, по който той се движи. И много силно впечатление направи примерно технологията Blind View Monitor, която разполага с камери, които дават информация за мъртвата зона, но тази информация се появява като картина върху
информационния клъстър зад вулана, като в зависимост от това дали от ляво или от дясно има обект в така непосредствена близост до автомобила и би могъл да последва инцидент, се появява картина от тази част на поведението на автомобила върху оборотомера или върху скоростомера. Така че директно под погледа на водача да има пряка информация за онова, което може да се случи при евентуално отклонение от линията на движение и навлизане в зоната, в която се намира вече друг автомобил. Новият Tucson е наистина автомобил от ново поколение, който разполага с нова технология на свързаност, която използва в най-малка степен разширено облачно пространство. И примерно при движението според указанията на навигацията се добави информация от много повече елементи, които да ни осигурят доброто движение в избраната от нас посока. Важно е също така, че примерно в разстояние между 200 метра и 2 км около автомобила бихме могли да намерим място за паркиране, пак според тази съвсем нова и от последно поколение облачна технология, която помага много на системата BlueLink. Самия автомобил естествено би могъл да бъде въведен в нея, да бъде индикиран по един или по друг начин от водача, да се получава информация и естествено да се отдава информация за всичко това, което се случва по време на движение. Сред технологиите на автомобила трябва да отбележим адаптивния круиз контрол, а също така и аварийната спирачка тогава, когато възникне опасност от инцидент и то не само с друг автомобил, а примерно контакт с пешеходец или велосипедист. Мисля, че след това подробно запознаване с четвъртото поколение на Tucson е време да кажем и цените, на които ще се предлага този модел. Нашият тестови автомобил с своята 48-волтова хибридна технология и с двигателя от 180 конски сили се предлага за 82 450 лева, а стартовото ниво, от което започва да се предлага новата гама Tucson, е малко под 50 000 лева. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови модели на българския автомобилен пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube.